И така, здравейте на всички! Пускаме климатиците, така че скоро температурата ще се отрегулира. Благодаря ви за това, че сте тук днес. Казвам се Юлиан Огнянов. Много ми е приятно да открия днешния ни ден на здравето с продуктите на ЕЛР. Това е днешната тема, която мисля, че вълнува голяма част от хората в днешно време. Разбира се, изхожда на система е в жълто или в червено, то трябва да имаме предвид, че начинен живот по някакъв начин натоварва тази система, така че този тест е много полезен за вас, той си за вас, така че отговорете си на себе си максимално точно, за да ви даде точните резултати. Накрая на представянето днес ще ви покажем и, разбира се, ако имате нужда да подобрите някой от системата, как може да го направите. Нека да започваме. Готови ли сте? Нека да видим първо как ще протече днешния ни здравен ден. Първа част ще говорим за грижата за здравето с продуктите на компания ЕЛР. Малко информация за самата компания, ще видите доста интересни неща. Тук е подготвена цяла маса за демонстрации, така че определено ще тръгнете от тук, знайки много повече за това как работи организма и как всъщност да се грижим за здравето си. Втора част, която е нещо като пауза, отзад имаме две маси изпълнени с продукти на ЕЛР. Всеки може и целта е да пробвате продуктите. Така че какво може да правите? Вие ще видите и гамата, но може да пробвате неща за здраве, може да пробвате неща за контролно тегло, може да пробвате неща за лична хигиена и най-различни други работи. Ще видите. Затова сме отредили горе-долу около половин час. Първата ни част ще е може би час, час и малко. Втората част е около половин час за пробване на продуктите. И трета част, ако имате желание да разберете как да ползвате продуктите на ЕЛР с повече изгода за себе си, а изгодите са хубаво нещо, предполагам, вълнуват всеки, а то ще имаме и трета такава част. Така че, нека да започваме. Компания ЕЛР, това е немска компания преди всичко, която е създана 85-та година в град Ален. Първоначално като малко хале за парфюми, с това почва. Компанията вече има над 35 годишна традиция в производство на парфюми. Но в последствие се развива като голяма компания, произвеждаща много различни гами продукти. Не е тайна, че в последните няколко години повече от 60%, а аз съм сигурен, може, че дори вече е и по-голям този процент, от печалбата на компанията, от оборотите на компанията се генерира именно от продукти за здраве. Така че това е компания, която въпреки, че е започнала с продукти като парфюми, последствие различни продукти за лична хигиена, през 2002 година тя започва производство на продукти с алоэ вера, за здраве, впоследствие хранителни добавки. И в днешно време това е компания, която според мен преди всичко произвежда продукти за здравето. Но аз обичам да казвам така. Компания ЕЛР произвежда продукти за вашето благосъстояние. Така че от най-различни погледнати ъгли можете да видите ценни неща в компанията. 85-та година е създадена, град Ален, бил съм лично няколко пъти в завода, не мога да ви опиша красотата, която виждате отвън на административната част, е и вътре в производствената част. И както някои хора съм чувал да казват, когато влезеш в ЕЛР и видиш как се произвеждат продуктите, продължаваш да искаш и то още повече да ги ползваш. Защото има заводи, където като влезеш и видиш как се правят продуктите, вече никога не искаш да го ползваш. Нали? Предполагам, че разбирате какво имам преди. Официално компанията открива пазара си в България през 2009 година, така че вече повече от 13 години компанията има опит и е на пазара в България. Така че доста хора има, които са чули за компанията, но според мен по-важното е човек да опита и да ползва продуктите. Официални офиси на Цариградско шосе, така че всички документации, свързани с продуктите, са на български. Имаме директор в офиса, хора, които работят за компанията, и това е за мен важно, защото когато човек има някакви конкретни въпроси, иска да се обърне лично към компанията, той може да го направи тук на местно ниво. Това е, според мен, много ценно. Как да оценим един качествен продукт? Това е много важно, защото продуктите, особено за здраве, са неща, с които човек не иска да експериментира. Той иска като, да кажем, иска да има някаква полза от даден продукт, иска да му върши работа, нали така? А не да купи нещо, което няма никакъв ефект. Примерно. За мен най-лошо изхарчените пари са за продукт, който не ни носи никакъв ефект.
Буквално все едно да хвърлиш парите на вятъра си. Да не говорим, че има случаи, в които дори продукта вреди, което пък е още по-неприятно. Затова е важно да знаем как да оценим качествения продукт. Ето 4 точки, по които ние, хората, които отдавна ползваме продуктите на ЕЛР, аз лично вече 13 години заедно със своето семейство, сме свикнали да оценяваме продуктите, които купуваме. Първо, дали производителят е надежден? Първа точка. Дали производителят е надежден? Има производители, които никой не е чувал, които сега се раждат, пускат някаква реклама, говорят някакви неща. Има и производители, които имат традиции. Много е важно производителя да е надежден, поне според мен. И нещо също ценно, което може би някои от вас за първи път ще разберат. Но много марки в света нямат собствено производство, т.е. нямат собствен завод. Много марки, които са известни, да кажем, произвеждат неща и ние може да си купиме неща с тяхната марка, но те нямат собствен завод. Или в България един продукт на дадена марка е с едно качество, ако си го купим от Западна Европа, е съвсем друго. Случвало ли ви се да виждате това реално, т.е. да го усещате? Да ползвате един и същи продукт от тук или от Западна Европа и да ги сравните. Има ли нещо общо? Или много разлики има? Сега, ние тук имаме най-различни примери. Хората, които примерно разбират от коли, много добре знаят какви коли се правят за Западна Европа и за Източна. Хората, които, да кажем, купуват дрехи, знаят тук какви са дрехите, ако отидеш другаде какви са. Хората, които, примерно, прах за пране. България, от Гърция или от Турция пере, в България се пени. Има такава приказка. Така че, що се отнася до ЕЛР, ние сме спокойни, че производителят е надежден, защото, забележете, компания ЕЛР има само един завод за всички свои пазари. В днешно време те са почти 30 пазара, 30 страни, повечето в Европа, но заводът е един единствен. И затова са 30. Ако искаха да продават в цял свят, трябваше да не имат още поне няколко завода, за да могат да смогнат с количеството. Но за ЕЛР най-важното е клиента, ние, да се доверим на едно качество за всички. Ето това е най-ценното. Така че, дали производителят е надежден, намира се в Германия, продукта, който ти ползваш в България, е същия, който немеца ползва в Германия. Това са продукти, направени за немския пазар, но поради модела на продажба на компанията, директна продажба към клиентите си, а не търговска мрежа, където нещата са съвсем различни, ние получаваме оригинален продукт тук, с немско качество. Това е много ценно, поне за мен. Също така, освен това производителя да е надежден, е важно качеството да бъде потвърдено със сертификат. Аз лично не бях чувал за сертификати преди да чуя за ЕЛР. Защото тук в ЕЛР сертификатите се скарват на първо място. В рекламите и в магазина никой не говори за сертификати. Ще ви кажа защо. Защото 95% от продуктите нямат сертификати. И съответно, като нямат, по-добре да не отваряме тази тема. Нали така? Но, трябва да знаете за сертификатите нещо много интересно. Сертификат за нададен продукт, поне при тези сертификати, означава, че има институт, медицински или даден някакъв институт, насочен към дерматология, да кажем, или нещо, който институт се занимава в конкретна област и този институт казва, имаме определени точки, по които ако дадения продукт отговаря, ние ще му дадем сертификат. Но те не дават сертификати наляво надясно, защото ако дадат на продукт, който не отговаря на техните изисквания, това би означавало тяхното име да се срине. Компания ЕЛР има някои от най-строгите сертификати в света. Ще ги видите малко по-късно. Но ето това за мен, неразбиращия, незавършилия микробиология, обикновен клиент, който просто иска да си купи нещо, което да върши работа, за мен тези сертификати означават, че някой ги е проверил тези продукти, е гарантирал, че своето име, имидж и така нататък за качеството им. Някои сертификати са много-много интересни, така че ще ги видите след малко. Безвредни природни продукти с натурален състав. Това също е ценно и важно. Замислете се, когато слагаме, когато ползваме продукти с некачествен, вреден дори за човека състав, върху себе си, дори върху кожата си, организма ни изпива това нещо. Изпива тези съставки.
Най-фрапантният пример, който мога така да се сета от годините, който знам, е за декоративната козметика на дамите. Много строителни материали се намират именно там. Включително олово в червилото и така нататък. Ежедневното ползване на подобни продукти означава, че тези вещества се натрупват в организма, а именно тези вещества не могат да бъдат изкарани повече. Като олово, тежки метали и така нататък. Същото е при хранителни добавки, при продукти за лична хигиена. Да ползваш натурални продукти значи да не увреждаш организма си, докато ползваш продукта. Това е много, много ценно. И, повярвайте ми, понеже е ден за здравето, има толкова много проблеми, които хората имат, които произлизат от продуктите, които ползват. Включително дори пърхот. Една част от причините за пърхота е шампуана или не коректното ползване и грижа за скалпа, който се изсушава и така нататък. Много примери могат да се дадат. Но в крайна сметка натуралните продукти не увреждат организма. Когато става въпрос за грижа за здравето, това също е важно и ценно. И ще ви кажа също защо може да се доверим на ЕЛР в тази посока. Причините са много, разбира се, обаче в търговската мрежа продуктите се произвеждат, като първо се определи тяхната цена, колко трябва да струва на рафта, и след това се види по какъв начин да бъде произведен продукта. За търговците това е важно, защото още преди да направиш своя продукт, ти трябва да знаеш между кои ще се нареди на щанда, в коя ценова група ще е, дали ще има реклама или не. Забележете, реклами се правят на евтините продукти, не на скъпите. Да сте виждали реклама на Ферари? Не, защото всички, които имат пари, знаят кое е Ферари и могат да си го позволят. Реклама се прави на това, на което народа масово да влезе и да купи. Затова производителите трябва да знаят тези неща. Съответно, в търговската мрежа много продукти се правят от счетоводители, а не от хора, които да се грижат за нас, потребителя. И в крайна сметка, вместо портокал имаме не знам си какъв прах и не знам си какво е. Вместо вкусител натурален имаме пак е. Ефта, нали знаете какво са? Съкращения европейски е от Европа на най-различни химически съставки, които се ползват масово в хранителната и индустрията лична хигиена. За да може ти да си купиш портокал сок, в който няма грам портокал. Обаче има вкус на портокал, вид на портокал, много е вкусен, има чудесна реклама и на рекламата малки усмихнати дечица, изглеждащи много здрави и здравословни, пият този портокал. Но там портокал няма. Ето в такъв свят живеем. За това нашето послание, говорейки за ЕВР всеки ден, е да мислим за тези неща, защото избора за нашето здраве в магазина се оказва, че дори не го правим ние, а го правят други вместо нас. И ни карат да влезем, да купим даден продукт и така нататък. Докато в ЕЛР, ще ви кажа, цената никога не е интересувала компанията. Компанията прави продукта, за да работи. Компанията не сменя дадения продукт през 3 месеца, както правят по рекламата, за да има нова реклама. В ЕЛР има продукти, които са на десетки години. И не са пипнати, защото вършат работа. Защото са направени точно за да вършат работа. Ще ви покажа и друга причина защо компанията не се интересува от цената, защото тя и тъй или иначе е достъпна. И в крайна сметък тук имаме продукти, които се правят за да работят, а не колко ще струват. Това е важното. И изключена възможност за фалшификация. Ако има възможност за фалшификация на даден продукт, всичко казано от тук няма значение. Съгласен ли сте? Така че, ето сега ще ви покажа защо тези неща са важни. Няколко думи за сертификатите ви обещах. Първо, всички продукти се произвеждат в Германия. TÜV, това е сертификат за поточни линии производство. Компания ЕЛР има собствен научен съвет от лекари, специалисти, които разработват продуктите. Компания ЕЛР получава заявки от други компании в Германия, за да прави проучвания за техни продукти. Компания ЕЛР има един от най-модерните научни центрове. Аз съм го виждал с очите си, не можах да влезем. Стоиш зад едно стъкло и само наблюдаваш.
В LR има различни сертификати. Да тръгнем от това, че продуктите, както каза, са натурални, не се правят тестове върху животни. Защо? Защото няма какво да се тества. Върху животни се тестват химикали, което въобще не е приятно. Институт Фрезениус е медицински институт на 160 години, който има сертификационна програма и 30 продукта. 30 продукта в света имат неговия сертификат. 30 в света! Един от тях е, например, вода минерална на Nestle, която обаче не може да я намерите в България, защото просто я няма. Този сертификат е най-строгият медицински сертификат в света, защото този сертификат означава не просто проверен продукт. Фрезениус контролира целият процес на производство. Те са там, докато продукта се произвежда, те са там, когато продукта се продава. Взимат го и тестват. Аз в очите си съм виждал как Фрезениус влиза в ЛР, докато наблюдавахме горота на коридорче, как правят алоетата за пиене. Влезнаха се ни престилки, събраха няколко бутилки от поточната линия и излезнаха. И го правят три пъти в месеца, без да предупреждават кога. Много готино. Точно по-немски. А България знаете как е. Утре ще дойдат да всички, и всички на проверка са, няма проблеми. Така че това е много ценен сертификат. LR има три продукта с този сертификат. Между другото, много лесно обяснявам този сертификат, просто с една дума. Фрезениус се дава само на най-добрия продукт от дадена гама. Не може да има две минерални води с Фрезениус. Това е много важно. Има продукти под контрола на Фрезениус, като бачково минералната вода, пише го отзад. На мен ми е направо впечатление, между другото. Но тя няма сертификат, защото може да има само една. Алоетата на LR са с Фрезениус, коластрата е с Фрезениус. Това значи, че не аз, Фрезениус казва, че те са най-добрите в света. Което за мен, отново, е достатъчно. И аз е сертификат за специално институт, който се занимава с алое. Ето виждате му логото, това е алое. И този сертификат значи, че продукта, който твърди, че има алое, е проверен и той наистина има правилно обработено алое в себе си. Над 15%. Защото ако алоето е 1%, няма да получи сертификат. Защото знаете ли какво се случва? Пак пример. Влизаме в аптеката, виждаме продукт с алое, купуваме си го. Може да има алое, но 1%. А 99% в този продукт какво е? Обаче ние ще го купихме, защото има алое. Това са едни много неща, които съм наблюдавал и в годините ми е много интересно. Дерматест е супер ценен, може би сте го виждали, мен ми беше горе-долу познат така като лого. Дерматест е немски институт, който се занимава с кожата и този сертификат значи, че продуктите нямат токсини, които да увреждат организма. Включително парфюмите на LR са с дерматест сертификат. Защото, между другото, бременните жени, може би някои са чували, те трябва да ползват чисти продукти, натурални, а не нормалните, които ползват. Защото в нормалните продукти има токсини. А токсините отвътре, отвън, къде влизат? Навътре. На плода. И по принцип, понеже плода не може да взима решения все още сам, не трябва да го пълним с токсини. Затова има продукти за бремени. Нали знаете? Това са продукти, които са проверени и имат дерматест. Всички продукти на LR имат дерматест. Това е основата, според мен, на грижата ни за здраве. Още нещо преди да свърши моята част, така въвеждаща в днешната тема, което също да ви покажа и мен лично ме впечатли. Това отговаря също на тези въпроси, които поставих, как да оценяваме качествения продукт и най-вече липсата на фалшификация, възможност за фалшификация, но и нещо друго. Защо продуктите на LR са изгодни, с изгодна цена, с много високо качество и с много изгодна цена? Когато купуваме от магазина, това е търговеца на дребно, забележете и аптеката също е търговеца на дребно. Това, че аптека нищо не значи, тя е магазин. Когато купуваме от търговеца на дребно, ние плащаме наценки на търговеца на дребно за наем, печалби, заплати. Нали така? То е вкарано в цената. Най-голямата наценка е именно тук, при търговеца на дребно. За да може, когато пусне отстъпка 70% в мола и си купиш, те да не са на минус, защото трябва да платят найем.
Значи, представете си, в мола наценките стигат понякога до 400%, между другото. После имаме търговец на едро. Склада. Ми той също е търговец. Той също има найеми, заплати, нали така? Печалба иска. Вносител. Това са фирми, между другото. Вносителя не е един. Има вносител за държавата, вносител за района, вносител за тая част на София. Това са различни фирми, които пренасят продукта към следващия. Също имат наценките. Реклама. Няма безплатна реклама. Една... Те всъщност една минута е много. 30 секундно излъчване в BTV може да стигне до 5-6 хиляди лева. Това беше преди години, сега може и да повече. Производител. Завода, който най-често не е собственост на марката, защото произвежда най-различни други марки. И всъщност, който и продукт да си купиш на дадения щанд, той е произведен на едно и също място. И марката. Това заради което всъщност купуваме. Обаче, пак ще използвам примера. Ползвали сте, да кажем, швейцарска марка, френска марка, купена от България, няма нищо общо. Защото е произведена в друг завод, с други съставки въобще. Води се, че по-малко 10% клиента ние получаваме под формата на продукт, когато си го купим. И 90% отиват в наценки. Което значи, че ако си купите за 10 лева продукт от магазина, в него има 1 лев продукт качество. 90% наценка. Чудесно. В Фелер нещата са така. Компанията работи на принципа на директния достъп. Или иначе казано, клиента не е просто клиент, а VIP клиент. VIP клиент значи, че има собствен клиентски номер. Нещо, вижте, аз често го сравнявам с метро. Вчера бях в метро за пореден път, ние там пазаруваме част от нещата ни за нашето семейство. На касата една жена зад мен казва, може ли да ползвам вашата карта? Не ли също? Имаш регистрация и имаш номер, клиентски номер. Там е по друга причина, естествено, но представи си го по същия начин. Имаш карта, пазаруваш метро, нямаш карта, не пазаруваш метро или търсиш някой с карта, който да ти купи. Така че, тук идеята е човек да бъде VIP клиент или тъй наречения сътрудник, това е просто термин, не се фокусирайте в него. VIP клиент, който пазарува директно от завода. Ето така представлява. В днешно време има онлайн магазин, куриери. Няма смисъл дори излишни пари от продукта. Минава ли през трета ръка някой, който да размеси и от едно алоя да направи две? Някои хора си, така, според тях, се изхитряват и търсят продукта не в интернет. От най-различни сладури, дето са пуснани в някакъв сайт или някъде, че продават алоя. Добре бе, може ли без ангажименти? Вместо да си купиш директно завод, ти ще си купиш от някой някъде, дето в интернет пуснал. Кога го е купил това алоя? Къде го е държал? Аз един път си купих от магазина чеснов сос. Вкъщи само го отварям и като каза пау, цялата ми стая, която бях бодисал наскоро, стана в чеснов сос. И няма измиване, защото това е мазно. Няма да влизам в детайли как се справяме с този проблем, защото не е това темата. Обаче, какво? Беше си срок. Ама явно е седял някъде на слънце. Така се чета, къде да знам как се опази. Но се развали през време. Е, това е лоя. Седял в някакво си, правил нещо. Какво е правил, къде да знам? Ето ти доста до завода. Ето тези неща са важни. И в случая, вижте, понеже няма тези наценки, ти получаваш 51% от формата вече на продукта. Вместо 10. Което значи на същите 10 лева, които ти ще дадеш, ще получиш обратно с 5 лева. Сега разбирате ли защо Фелер може да ползваме продукти, които са с истински натурални съставки? Защото те натурални съставки са скъпи. Те не са като химическите им заместители. Портокала е скъп. Затова фреш струва 6-7 лева, примерно. Нали, знаете колко е. А кутията с 2 литра сок не струва толкова. На същото количество е. Така че, ето това е важното в Фелер, поне за мен. Всички тези точки, които ви показах, ме прави един щастлив и доволен клиент на компанията с цялата гама, която има.
неща, които не произвежда. Питали сме във времето, боя за коса няма ли? Аз ви ги говорим, сигурно не може да се направи да е здравословно. Не, това няма. Няма. За съжаление, ще трябва да се търсим откъде си купуваме. Но пък знаете, тази информация вече ще внимаваме и другите продукти, които ползваме, какви си откъде има. Все пак, обаче, това, което мога да се взема от ТЛР, аз съм щастлив да го ползвам от ТЛР. Първо ми пести пари, получавам повече качество и второ, знам какво го произвежда. Останалите 49% само ще спомена тук, не се губят, те са за хората, които решат да споделят за продуктите на ТЛР и на други хора. Тоест да участват в създаването на пазара на компанията, понеже тук марките плащат за реклама на BTV, тук ТЛР е решила да плаща за реклама на клиентите си. Но това е друга тема, днес няма да говорим, сега няма да говорим за нея, ще засегнем в последна трета част. Малко за това, защото човек може да има повече ползи. Изгода, изгодно да пазарува продукт, аз мисля, че никой няма нищо против. Включително може да кажем, човек да бъде един доволен клиент, продуктите му да са безплатни. А това смятам, че няма никой магазин, де да дойде да ни го обяви като оферта, нали? Пазарувайте от нас безплатно! Така няма. В ЕЛЕ има такъв начин, до който ще говорим накрая. Сега, давам думата на не кой да е, а майка ми. Таня Досева, която винаги я рекламирам като един голям професионалист относно продукта. Добре, че съм сведен на листа, която ще се сипя на най, защото иначе... Какво ще се раздава? Добре, че имам басейн. Къщата. Така. Сега Таня Досева ще ви покаже всъщност днешната... Това по принцип се закача някъде. Това беше моето интро за компанията. Сега навлизаме в най-интересната част според мен, именно как да живеем по-дълго и да се грижим за здравето с ЕЛР, като ще получите много ценна информация като цяло за как работи организма и наистина как се грижим за здравето. Така че слушайте внимателно, цъкаш се напред. Здравейте от мене. Радвам се, че мога да допринеса някаква полза от моите 13 години опит в тази компания и нейните продукти, защото е много важно наистина да се дава ценна информация на сорта, които ние знаем. Важна е информация да имаме, за да може да ние да решим какво да правим. Сега аз искам да ви попитам. Всички искаме да бъдем здрави, нали? Да. Надявам се, че няма такъв, който не иска да бъде болен. Това в ръцете си и да действаме спрямо... Не се ли чувам? Чувам. Добре. Така, какво правиме ние, когато сме здрави? Искаме да останем здрави. За да останем здрави, трябва да предприемем такива действия, които наистина да ни помогнат да останем здрави. Нещо там звъни. Но, когато вече се разболееме, трябва да отидем на лекар. И това е абсолютно нормално. Въпросът е колко време ще се задържиме да не бъдем така зависими от лекара. Защото когато отидем при лекара, вече той ще ни даде консултацията как и с какво да се излекуваме. Въпросът е обаче да не стигаме до лекар, а да си останем здрави. И това всъщност можем да го постигнем с продуктите на ЕЛР. Затова искам да ви запозная с четирите стълба на здравето, който не ги знае, разбира се, защото може би тук има и медицински лица, те знаят за какво става въпрос, но първото и най-важно нещо, за да бъдем здрави, е да бъде нормален нашия метаболизъм и да работи правилно. Второто е алкално-киселинният баланс да бъде в равновесие. Нито да бъде кисел, нито да бъде много алкален. Това трябва да има равновесие. Ние ще поговорим по-подробно след малко, нали, по слайдовете. Какво друго ни трябва? Силна имунна система, за да се бори с тези микроби, бацили, всичко, каквото лети във въздуха и иска да ни разболее, да можем да го унищожиме.
и другото червата. Четирите неща са изключително важни за нашето здраве и ние ако знаем как да им помогнем наистина да функционират правилно, това е нашата задача. Първото, което искам да ви запозная, това е метаболизма. Виждате, тук имаме кръвоносна система, имаме, не знам, някой от вас знае, дали знае, но метаболизма се състои от три структури, които най-важното, разбира се, са капилярите, клетките, които трябва да храниме, за да може клетката да вече да нахрани и организма правилно. И основното вещество, е повече вода. Но в това основно вещество се събират всички токсини, всички буклуци, които трябва да бъдат изхвърлени от организма. И това основно вещество се казва матрикс. Значи, когато матрикса е чист, тогава сме здрави. Но когато той много се замърси, което става, разбира се, от лоша храна, от разни неща, които правиме, ядеме храни, които не са полезни за организма, той се замърсява. И затова ние трябва да го изчистваме. Поне от време на време, не знам дали знаете, аз винаги давам такъв пример. Ако вземеш една тенджера и непрекъснато готвиш в нея без да я миеш, какво ще стане от следващите яденета? На какво ще приличат? Значи същото трябва да правим с нашия организъм, каквото правим с тенджерата. Измиваме тенджерата и тя е, нали, чиста. На другия ден пак да сготвиме. Така че организма се нуждае от прочистване на токсини и всички такива вещества, които замърсяват организма ни. Какви болести са свързани с организма? 95% от болестите са свързани с метаболизма. 95%. Това са, виждате, мозък, Алцхаймер, аз няма да ги изброявам, вие виждате, прочетете, но това са всички, нали, бели дробове, ето виждате, щитовидна жлеза, кръвоносна система, сърце, стави, всичко, което, диабет, което е изключително важно, нали, да не се случва да се разболяваме от тази коварна болест. Така че всичко това идва от метаболизма. И нашата задача е всъщност да поддържаме нашия метаболизъм да работи правилно и организма да е чист. Затова в нашата компания се предлага алоэ вера. Алоэ вера гел за пиене, който е царицата на билките. По принцип алоэ вера съдържа някъде около 200 вещества, които са полезни за организма и най-вече работят на клетъчно ниво, защото прочистват клетката. И вие ще видите тук, нали, че този феномен, алоето, много често се използва, вие знаете, търговски трик, както ви каза Юлиан. Много често се използва. Но важното е, че тук алоето се изработва правилно. Самото алое расте в Мексико. Там има обширни плантации. То е така доста високо, с едни огромни листа. Листата се режат когато трябва, на третата, четвъртата година, когато са най-полезни. Изчиства се зелената част и се използва само гела от алое. Маха се алоина, който е вреден за организма. И за това Фрезениус дава на компанията този сертификат, за който ви говори Юлиан. Защото всичко, което е вредно, се изчиства и остава само полезната част, която съдържа много вещества. Ще видите след малко. Ето тук на картинката виждате алоето. Те са, нали, такива цели плантации. В Мексико специално има така много слънце, има вятър, от време на време валежи. Т.е. самото место отговаря, нали, на условията на алоето да се развива, да расте правилно и да наистина да се зарежда точно с тези вещества, които трябват на нашия организъм. Ето, вижте предимствата на алоето. Какво съдържа? Състава.
И за това всъщност се използва за много болести, за които говорихме там в началото. Виждате състава, аминокиселини, витамини, минерали. Важното е, че има в алоето ацеманан и демол, които са изключително рядко срещани такива вещества, които са много важни за човешкия организъм. И за това можете да видите каква голяма гама от болести може да... Така, ние казваме винаги, че алоето не е лекарство. Алоето се взема превантивно, за да не се стигне до лечение. Тоест, както казах и в началото, докато сме здрави, за да останем здрави, това трябва да го имаме предвид. И когато използваме алоето така, сутрин, обед, вечер, може и сутрин и вечер, важното е да е всеки ден, то е като, как да кажа, като зеленчука. Няма нужда да се почива, когато човек пие алое. То е сок. То е сок от един зеленчук, който просто съдържа, виждате състава, съдържа много неща, които са полезни за човешкия организъм и влияят на клетката да бъде здрава. Сега ще ви покажа няколко вида от алоето. Това е алое с джинджифил, което или е с мед. Това е алоето с мед. Картинките с джинджифила са малко еднакви. Няма значение. Това е класическата формула на алое. Такова алоя с мед са пили още преди хиляди години. И това е класическата формула, защото меда и алоето правят една друга формула, която всъщност помага на организма. Общо взето ползва се за много случаи, като за проблеми стомашни, за деца. Много се ползва. Но другото алое, което е с Freedom, Freedom-а, това е алое, което е направено с колаген. Тоест, смеската, която е към алоето, е колаген, което пък е полезно за нашата костна система. За всички части на тази костна система, сухожилия, мускули, въобще всичко, което влиза в тази система. Другото, за което искам така да ви кажа, това е алоето с коприва. А то е изключително важно пък за хората, които имат проблеми с кръвоносната система, с сърцето, тъй като самото алое, копривата съдържа силици, и оттам идва това да стане самия капиляр, да стане по-гъвкав, да не се чупи, да няма инфаркти, да няма инсулти, кръвта да се разреди. Всичко това идва от силиция, която се смеси с алоето. Така че това е изключително полезно за хората, които имат високо кръвно, които нещо имат със сърцето, даже за хората с диабет. Искам да ви кажа нещо за диабета. Абсолютно всички алоета са полезни. Защото пак повтарям, че формулата, която става между алоето и меда, е съвсем друга. Защото знам, че диабетиците не трябва да употребяват сладко, нали, захар, може би мед. Но това е друга формула и затова абсолютно всички видове алоета могат да бъдат полезни и за диабетиците. Да видим другото, което е. Другото е с праскова. Прасковата е... Самия екстракт от праскова е много добър за кожата. 8% алое и няма никакви захари. Няма и мед, няма абсолютно нищо. И е направено точно за хората, които се притесняват от меда тези гелове. Най-важното е, че тук имаме гел от алое, т.е. истинското алое, а нямаме концентрат или прахчета, или не знам, там някакви други
има, чувала съм поне, че има някакви други, освен гела, се продават по аптеки и фирми. Да знаете, че единствено лековито е само гела. И то пак зависи от колко процента е. Значи прасковата е 98%. Другите, най-низкият процент е 89%. В един от видовете на алоето гел. И това е вече с джинджифил, джинджифил, мет и лимон. И това го направиха точно преди да излезат тези пандемии. Точно за да може организма да се зареди с джинджифил, мет и лимон. Аз предполагам, че всички сте чували, че това е хубаво да се взима всеки ден, за да може да избягваме болестите, нали? Да зарежда имунната система. Ето затова тук в този гел от алое ги има точно тия три съставки и е точно за хората, които искат да се предпазят от всичко, от бактерии, от вируси и така нататък. Предимствата на нашите гелове, като виждате, че аз преди малко ви казах, обработва се правилно, маха се алоина, който всъщност е вреден за човешкия организъм. Съдържането от 89 до 98% алое, зависи от алоето. Има естествени екстракти, нали? Няма тук изкуствено нищо, всичко е природно, всичко е натурално, така че можем да бъдем спокойни. И има институт Фезениус и Яск. Сега аз не си спомням, Юлиан не спомена и Яск, но това е сертификат, който се дава само на алое, което е правилно обработено. И нашите продукти всичките имат и Яск като сертификат. Това са всичките гелове от алое. И сега искам да направим едни експерименти с колегата, да видите вие как всъщност алоето помага на организма, да го видите нагледно. Ако обичаш, може би трябва да сложим масата в средата. Или? Здравейте, казвам се Петър Чуров. Вярвам, че попивате от информацията, но също така вярвам, че всеки един човек по различен начин би приел информацията, когато я види с очите си, защото очите са нещо, което, нали знаете, човек когато види, друго е да пипне, да види, да погледне, да усети, не само да слуша. Така че сега ще ви предоставиме възможността да видите по какъв начин действат нашите продукти нагледно. Така. Всички знаеме, че в нашия организъм, както се раждаме, по принцип организма ни е свойството, 70%. Което има и количеството вода е повече. 70% вода. Точно така, да. И ние сме чисти като създание от самото начало. Но във времето ние по някакъв начин започваме да зацапваме нашия организъм и сега ще направим нагледно да видим какво се случва. Ето ще сипеме водичка, ще пийна от нея. Минерална е. За да видите, че е водичка. И ще направим следното нещо. Ще зацапваме тази вода, този наш организъм. Като замърсител ще ползваме йод. Защото нагледно може човек да види за какво става въпрос. Всички знаеме, като деца започваме да консумираме някакви сладки неща. Впоследствие започваме да ядеме пържолки и какви ли не други полезни, вкусни, нали, на пръв поглед, неща, които като цяло ни вредят, но не се замисляме. И нашия организъм впоследствие се случва така, че може да видите какво се случва с него. Разбира се, той става замърсен. Виждате. Това е нашия матрикс, който постепенно се замърсява. Благодарение на това замърсяване, ние си причиняваме всичките проблеми, които се появяват в последствие в годините. И сега ще направим нагледно следния опит. Ще вземем макарончета, които ще служат за визуално да погледнем по какъв начин влияе замърсяването към нашата клетка. Ще пуснем един, два, три, нека да има. И може да видим всеки един от вас какво се случва, когато се замърси нашата клетка. Разбира се, ние това нещо не го усещаме, не може да бъде видяно за кратък срок. Това се случва в годините и в процеса на нашия живот. По този начин се случва следното нещо. Ще направя ето едно макаронче, ще го сложим тук.
взема едно от чистите макарончета, да видите по какъв начин е изглеждала нашата клетка, нагледно, да може да видите какво се случва, когато организмът се зацапва. Нали всички виждате какво става. И при тази ситуация вариантите са няколко. Или да продължим да замърсяваме нашия организъм, последствие да изникне нещо, което до вчера го е нямало и да създадем някакъв сериозен проблем, или да започнем да почистим по някакъв начин нашия организъм. Разбира се, много е важно да знаем, че ползваме правилния продукт, алоето, което има сертификатите. Много е важно да знае всеки един от хората, които е тук в залата и хората, които гледат, защото в момента ни гледат, излъчваме група над 30 000 човека, така че ни гледат няколко хиляди човека. Да знаете, че когато ползвате алое, трябва да има задължително сертификат ЯСК. Минимум. Сертификат Фрезениус, ако искате да ползвате най-доброто, разбира се. Ще ви дам следния пример. Защо ви го давам като пример? Защото в аптечната мрежа скоро попаднах на една жена, която ми сподели. Аз си купувам алоя от аптеката, той е медицинско и ми помага. Ще ви кажа, ето компания, няма да споменавам, разбира се, коя е тя, която предлага алоето си в аптечната мрежа. Никъде няма какъвто и да било сертификат. А задължително в цял свят трябва да има минимум сертификат и аз ви казвам за какво става въпрос. Така че, да не говорим, че цената на алоето в аптечната мрежа идва по-скъпо, отколкото нашето. Това е друга тема на разговор. Вярвам, че разбрахте за пътя на продукта. Нали? Пътя на продукта, където се оскъпява. И какво се случва, когато ние започнем да ползваме правилното алое? Ето, това е алое, което алое по същия начин ще пия от него, за да видите, че говорим за натурален продукт. Ще взема макарончето, замърсеното, всички виждате. Ще го пусна в тази среда, алоевата среда, и ще започна това макаронче по някакъв начин да почиствам определената клетка, която сме замърсили, така както правим по принцип в живота си. Нали, ние замърсяваме. Всеки може да види какво се случва. Да, то става постепенно, отнема време. Може да види какво се случва с макарончето, когато почва да се изчиства. И сега ще направим следното нещо. Ще извадя едно замърсено макаронче. Ще го поставим тук да го виждаме нагледно. И ще извадя и това макаронче, което в момента го почистваме, за да може да видите реално какъв е резултата, когато започнем. Това е макарончето в самото начало, което не е потапено в никаква среда. Това е макарончето, което беше замърсено по такъв начин, след като е почистено вече, по такъв начин се променя неговата структура, т.е. започва да се изчиства. По този начин ние изчистваме нашия организъм. И човек много често си задава въпроса, добре, ние почистваме нашата клетка, а по какъв начин почистваме цялата кръвоносна система, по какъв начин алоето действа вътрешно. Ще ви направим още свидетели на един така наречен експеримент, може да се каже, който е много важно всеки един човек да знае. Това е нашата кръвоносна система. Тук вътре също има едно макаронче, което е замърсено. И ние започваме да пиеме алоя. Започваме да пиеме алоя. Колкото по-дълго време пиеме през живота си, аз смятам, че всеки един човек трябва да пие алоя през живота си, през целия си живот, защото това е състав на продукт, който почиства нашата кръвоносна система. И ако ние не почистваме, ние ще започнем да страдаме във времето. И ето виждате какво се случи с нашия замърсен организъм като цяло. Разбира се, след известно време ще бъде почистена и клетката, която е замърсена. По същия начин, за да не си мислите, че има някакви химикали, ще си пия от него, защото ние почистваме по този начин и помагаме на нашия организъм да бъде чист. Всички знаем, че по принцип имунната система се изгражда в нашите черва. Не знам колко от вас са запознати как са нещата и по какъв начин въздейства изграждането на имунитет в червата. Много хора в днешно време страдат от синдрома на пропускливите черва. Не знам, на някой може да изглежда смешно, на други да се чудят какво означава това.
оттам тръгват едни от основните проблеми в нашия организъм и основните болести. Това се случва... След малко го има на слайдове. Така ли? Да. Да, щях да нищо, наблегне и на това. Нищо, наблегни, те ще го видят това после. Това се случва тогава, когато червата нямат полезни бактерии в тях и между другото тънкото черво е с размер на човешкото тяло 4 пъти горе-долу, колкото е човек. На един възрастен, да речем, е около 6-7 метра дължината. Реално, често чувах преди време, че тънкото черво, като се разпъне, става площ, която е с размера на игрище за тенис на корт или 250 квадратни метра. Изглеждаше ми нереално и абсурдно. Затова преди време взех решението да влезе и да проуча и да проверя дали наистина е така. И разбрах, че е точно така. Червата имат... Първо, те са 2 см и половина горе-долу диаметър, като се разтвори принципно е около половин квадрат. Но реалността е, че те имат много малки... Забравих в момента точно думата... Да, малки молекули, които изпускат към организма определен състав, който се разгражда в червата, защото стомаха като цяло какво прави? Той смила храната, която се храним, и я прави на каша. Отива в червата, през тънкото черво, тази храна, когато вече е на каша, започва да се абсорбира и да се пуска към кръвоносната система, която вече поема определения състав и го пуска към цялото тяло. Така че по този начин, ние когато се грижим да почистиме нашата кръвоносна система и да дадем нужните неща, особено полезни бактерии в нашите черва, защото когато полезните бактерии са повече, тогава организмът е здрав. Започват да намаляват, започват страданията и да не говорим, че най-често тези неща се случват като симптом. Веднага имунната система получава сигнал, когато са пуснати неполезни бактерии в организма и получава сигнал, че трябва нещо по някакъв начин да реагира. Първите реакции, които прави, са екземи, псориазис, започва да реагира външно на кожата, за да пуска като симптом. Оттам идва проблема, което означава, че човек трябва да се замисли да се погрижи за имунната система. Автоимунните заболявания тръгват точно от този проблем. Проблем на синдрома пропускливи черва. И човек трябва да знае по какъв начин да реши този проблем. Ето го макарончето, което беше замърсено в нашия организъм, който е перфектен на вкус. Така че човек трябва да знае по какъв начин да се грижи за себе си. Аз го правя с удоволствие и нямам никакви намерения да спирам да го правя през живота си, защото вярвам, че това е начинът да бъдем здрави, да бъдем полезни, да дадем информация на хората по какъв начин да го правят и те. Така че за момента Това е опита, който направихме. Малко по-късно ще ви изглежда. Благодаря ти, да. Има още един опит. Нека да продължим сега. Алкално-киселинен баланс, което е втория стълб на здравето, което е също изключително важно за нашия организъм. Как ще бъде балансиран между алкалните и киселинните храни. И което е много важно, че ние ядеме нашата кухня, българската кухня, тя е кисела. И ние така или иначе, каквото и да ядеме, нашия организъм е кисел. Затова трябва в повечето случаи да преобладават тези храни, които са зеленчуци. Те са 70-80% трябва да бъдат такива храни, нали, когато се храниме. Да има повече зеленчуци, които да спомогнат да... Това да бъде алкална средата в организма, т.е. да балансират с месото и с другите неща, които пък трябва да бъдат между 20 и 30%, за да може, нали, ето алкохола, колбасите, месата, те замърсяват нашия организъм, т.е. правят кисела средата в нашия организъм. А сигурно знаете, че когато средата в организма е кисела, оттам идват най-лошите болести. Всички болести и най-лошите идват от тази кисела среда в организма, така че наистина тук много трябва да се внимава. И това може да си го установите лесно. С пH лентички взимате от аптеката и си правите тестове. Има такива лентички, като ги сложиш в устата
и то ти показва каква е, какво имаш в организма. Дали е кисела средата или алкална. И всъщност компанията е направила един продукт, казва се ProBalance, който съдържа минерали и микроелементи, които всъщност правят така по-алкална средата в организма. И това е много важно също да се пие, за да се балансира. Нали, защото, знаете, когато е много кисела средата, се раждат болестите. Обаче, когато е твърде алкална, тогава имаме пък друг проблем с по-активна имунна система. Така че, ето, за алкално-киселия баланс можете да видите какво, откъде идва. Нали, всички лоши навици, които имаме в храненето, погрешно се храним, твърде малко или твърде много. Въобще трябва да има баланс навсякъде, какви продукти употребяваме, какви обезболяващи взимаме и този негативен стрес, който знаете, че непрекъснато изживяваме някакви стресове по всякакъв начин, дали ще е в работата, дали ще е в здравословен проблем, дали ще е... няма значение откъде, но ние целият ни живот е стрес и за да намалиме този стрес, трябва да се грижиме за нашия алкално-кисел баланс. Момент сега да видим следващата. Така, какво чувства човек, когато не е в баланс неговия организъм? Ето виждате, загуба на енергия, ниска концентрация, чувство на изтощение, главоболие. Всичко това идва, когато става много кисела средата в нашия организъм. И ето го ProBalance, за който ви говорих. Виждате какви болести, така да се каже, лекува. Пак казвам, това не е лечение, това е просто да се погрижиме, докато сме здрави. Може да помогне и когато вече сме се разболяли, да, става и така, но не е лекарство. Това си е хранителна добавка. И тук виждате какво се съдържа в ProBalance, минерали, микроелементи, всичко от това, което организма има нужда, но няма как да си го набави с храната. Всички ние, предполагам и вие, и нашето семейство, ние се грижиме да ядеме правилно, да ядеме повече зеленчуци, нали, да се храним така организма да бъде в баланс. Но какво съдържат тези зеленчуци и какво съдържат тези плодове, които ние ядеме в момента? Знаете, всички знаят този проблем, земята е изтощена и няма толкова много витамини и минерали в самите продукти, които ядеме. И така или иначе трябва да прибегнем към хранителна добавка, ако искаме наистина да помогнем на организма да живее здравословно. Имунна система. Това, което каза и моя колега Петър. Да, имунната система е изключително важна. Тя трябва да бъде на едно високо ниво, да може да защитава организма от всички болести, които искаме да... Така, 80% от имунната система, както каза и той, се създава в червата. И много е важно там също да има баланс на те клетките. Да, тези, които са нали, лошите и добрите. Трябва да има баланс. Защото ако надделеят лошите, отново се разболяваме. Така че трябва да се грижиме нашия организъм да има правилен баланс на тези те клетки на имунната система. Но има и още един начин нашата имунна система да бъде така много, много добра и да се грижи за нас. Това е колострума. Колострата, това е първата храна на бозайника. Това е когато кърмата преди да стане на мляко. Това е първата кърма, която всъщност е колостра и която дава имунитета на всички бозайници. Тук изключвам кравите, защото те се раждат без този имунитет, който имат човешките бебета, които взимат от майката имунитет. Докато кравите се раждат теленцата без имунитет и ако не пият веднага, ако нямат коластра, ако не засучат веднага от майката,
те просто могат да умрат, защото ги нападат най-различни бактерии и те не могат да издържат, тъй като нямат защита, не могат да се защитят. Затова тази коластра на кравата е изключително важна, много силна, тя е 40 пъти по-силна от тази на човека и затова всъщност нашата компания прави от тази коластра продукт, който да се грижи за нашето здраве и да ни дава готова имунна система на организма, за да може да се защитава, когато имаме някакъв проблем. Той може да се пие, разбира се, профилактично, може да се пие, когато има нужда от защита, т.е. организма почва да се разболява и вместо да речеме да пиеме парацетамол и най-различни такива лекарства, просто взимаме коластра и всичко се случва така както трябва и се излекуваме. Пак казвам, хранителни добавки, но можем да си помогнем, разбира се, и за лечение. Виждате коластрата какво съдържа. Изключително важен е тук фактора на растежа. Това фактора на растежа, не знам дали знаете, но някъде 30 и малко вече години, той започва да не се възпроизвежда в човешкия организъм. И затова, особено хората, които са малко по-рано родени като мене, трябва да пият коластра, за да си осигурят тези фактори на растежа, които са изключително важни за едно дълголетие. И ако човек иска наистина да бъде здрав, да бъде жив по-дълго време, това трябва да се ползва. И така, да видим ето червата. Това са пропускливите черва и както ви говори Петър, имаме пропускливи черва, имаме и здрави черва, които наистина си вършат работата. И аз искам да поканя пак Петър да направим с пробаланса друг опит, за да видите вие пред вас как помага пробаланса на самия организъм. А как ще го направим, разбира се, ще покажем тази хубава напитка, която много хора обичат да консумират. И всички знаем, че нейното, даже не съм сигурен дали знаем всички, но ще направим точно за това демонстрацията. Ще сипеме от колата, за да видите, че е кола. Аз обичам да доказвам, че продукта се пие. Ай, на мен не ми харесва. Така че, обичам да пия кола и ще ви кажа защо продължавам да го правя. Защото мога да си го позволя. Не защото мога да си позволя да си купа кола, а защото имам продукт, който реши мой проблем. Взимаме лакмусова хартия, с която ще направим замерване какво е pH-то на колата. Ето, потопихме в количката. Изваждаме картишката. Ще вземем и една нова. Само секунда. Ще го държа. За да може всеки от вас да види горе-долу какво е пеката. Това е потопената, това е новата картишка. Виждате, цвета е променен. Да видим горе-долу какво е пеката. В момента е... Да. В момента е горе-долу 3. То принципно трябва няколко секунди. Принципно ще свали около 2 след малко. Но това е много кисела среда за нашия организъм. Значи перфектната среда за нашия организъм е 7,25. Може да вдигнем до 7,30, но 7,2-7,3 максимум. Това е перфектната среда, където не могат да виреят бактерии, вируси и така нататък. Ето, оказва се, че в момента pH-то е 3 на лентичката. Ще направим следния експеримент. Имаме минералите, за които говорихме преди малко. Ще вземем от минералите. Пак, за да знаят хората, че нещата могат да се консумират без да преценявате. Ще консумирам от тях и ще сложа от същите тези минерали, за
за да може да стане малко по-бърз процеса, ще ги стрия, за да ги разтворя и ще ги изсипя вътре в тази чашка с кола, за да може да видим какво ще се случи с... Ето, сипваме вътре. Кипна нещо. Разбъркваме, няма никакъв проблем. Разбъркваме и сега ще премериме пак, да видим какво се случва с pH-то на колата. Аз ще ви споделя отличен опит. По принцип, дълги години имах проблем с киселините в организма. Не можех да ям пържено, а обичам. Предпочитам го предпеченото. Не знам защо някакси ми е по-вкусно пържена пържова предпечена. Не, че не хапвам печена. Обичам да ям банички, но имам киселини. Харесва ми да ям люто, но имам киселини. Обичам баклава, но след това пак имам киселини. Това беше преди 2 години, вече аз този проблем го нямам, даже повече от 2 години. Откакто съм в компанията вече 3 години, аз проблема си го реших още в първите месеци, когато започнах да пия алоэ и пробаланс. Пробаланс реши моя проблем. Потапяме, даже ще направим следното нещо. Не, ще взема и тази старата, която е, за да видите. Ето я старата, която... Това е старата, която потопихме. Ето виждате 3. Това е тази, която в момента потопих. Вече отива 6, 7. Между 7, 7. Старата по същия начин мога да хвана. Ето тази я оставям. Даже ще я държа и нея, за да... Ще потопиме старата. Вярвам, че и тя би се променила. То отнема време по принцип. Но ето нагледно от нея може да видите как започва да се покачва вече нагоре. Вече стана 4. След малко, ако поддържа, ще малко ще стане 5 и така нататък. По този начин ние започваме да нормализираме нашето pH в организма. И благодаря на пробаланс, аз реших този проблем в момента, затова казах, че мога да си позволя да пия кола. Пия кола, киселини нямам. Ям пържено, киселини нямам. Ям баклава, киселини нямам. И банички ям, пак киселини нямам. Вярвам, че това за хората, които имат този проблем, ще им светне една лампа и ще се замислят и ще кажат, до кога ще имам този проблем. Сигурен съм, че това може да ви помогне. Защото на мен лично ми помогна. На наши партньори, по същия начин хора, които дълги години са имали този проблем и са чудили как да се справят с него. В момента, в който първо, не искам да стреси още нещо, което е много важно. Може да померишите, защото някой път хората се стресират. На какво мерише, ще ми любопитно да разбера, защото аз не усещам. Това са натурални минерали. Нямат аромат. Ако са хапчета, знаете какъв е аромат. 12 се пият на ден, сутрин, обед и вечер, 3 пъти по 4, за да има резултат, защото аз когато споделих с един мой партньор по какъв начин да реши проблема си с киселините, той прецени, че това е много да пие по 12 и реши да пие по 1. И вика, знаеш ли, аз продължавам да имам киселини. Викам, как пиеш нещата? Значи не може да имаш, просто аз върху мене си знам, че няма как да имаш. Той вика ми по 1, вика 2 някой път, викам 3 пъти по 4. Почни да го консумираш по този начин този продукт, прекрасен, и ще видиш резултат. Между другото, това е един от най-бързите резултати, които може човек да усети с този проблем. Буквално решавате, усещате, че решавате проблема си много бързо. Защото нормализирате, виждате, на момента се нормализира алкално-киселиния баланс в организма. Така че, вярвам, че това ще ви бъде много полезно и ще се замислите по какъв начин се грижите за здравето си. Това беше от мен и от този прекрасен продукт. Тук нататък ви оставям в ръцете на Таня Досева. Не. Сега, ето вижте какво можете да решите с като проблеми. Нали? Както и той каза, какъв проблем си е решил. Аз също съм си решила доста от тези проблеми. Въобще много проблеми съм си решила здравословни, но това не е тема в момента за разговор. И най-важното, много хора ме питат псориазис. Вие вижте откъде идва псориазиса. Пак е от метаболизма. Всичко това са нарушени функции на организма. И за това трябва да вземем мерки, ако искаме да ги нямаме, разбира се.
искам да ви кажа за ПРО-12. Това е всъщност пробиотик, който има и пребиотици вътре и който точно това прави в организма. В червата, той стига до червата, а не се разгражда в стомаха от стомашната киселина. Така е направен капсулиране и стига наистина там, където трябва и точно си върши работата. Така че това също, който има проблеми с стомаха, това е също един много важен. И не само с стомаха, а въобще с имунната система. Защото се разбрахме, че в червата трябва да има този баланс на лошите и добрите бактерии. И ПРО-12 е точно продукта, който върши тази работа. Така че виждате стойности, какво съдържа. И ако имате проблем, разбира се, винаги може да имате и консултация за това какво ви трябва на организма. И това е за което говориме. Значи проблемите започват по-малко. Те не стават изведнъж, но те стават с години наред. И някой, така като ме попита аз колко време да пия алоето, и аз казвам колкото време си натрупал този проблем, толкова години трябва да го пиеш. Въпреки, че резултата идва много бързо. Не днеска, не утре, не в други ден, но в рамките на няколко месеца проблема може да бъде решен. Но той трябва да се задържи. Не може да си решиш проблема, да спреш всичко и оттам нататък да искаш да отново да си здрав. То, ако живееш по същия начин, то ще се върне обратно. Затова всъщност човек е хубаво да си вземе мерки за здравето и да ги пие по-дълго време. Сега колко дълго това ще реши, разбира се, самия човек, но това е при лош метаболизъм. Какво започват да ви болят бъбриците? Започват да се получават разни алергии, бронхити. Почват да се получават болести. Вие това го виждате, но то се е натрупало години преди това. Това, което е станало, може да се прояви след години. И тогава вече вие да почнете да вземате мерки. И за да не става това, е по-добре предварително, както говорихме, нали, ако искаме да останем здрави, по-добре превантивно да правим това за нашето здраве, вместо да чакаме да ни заболи нещо и тогава да почнем да действаме. Това са серии на LifeTag. Това компанията го е направила за нас, за да бъдем улеснени какво трябва да си купиме и как да го ползваме така на комплекти за нашето здраве. Имаме най-различни, освен алоето, това за което говорихме, имаме и най-различни други продукти, като ето, пробаланса, витамините, за витамините не сме говорили, това са прясно изцедени 21 плодове и зеленчука, които само с една лъжичка може да си решиме въпроса с витамините за деня. За деня. Съдържа абсолютно всичко, което ни трябва. Те са студено пресовани и с една лъжичка се едно, че изяждаш една щайга плодове и зеленчуци, които да ти възвърнат алкалната среда. Така, имаме коластра, за която говорихме, цистосинканус. Цистосинканус това е билка памуклийка, от която се правят също продукти за здраве, но на растителна основа. Коластрата е всъщност продукт животински, а това е на растителна основа. Така че човек, веганите, които не искат да ползват животински продукти, могат пък да ползват цистосинканус с същия успех. Той е и на хапчета, има хубав чай от него и има спрей, който се пръска в гърлото. И ние много често препоръчваме на майките за деца, децата, които ходят на градина на училище, да си пръскат цистосинканус преди да тръгнат на училище или на градина, защото той прави един филм вътре в устата и бактериите не могат да влезат в организма и не могат да го разболеят. Така че има наистина доста ценни неща, които можете да научите. Mindmaster това е един продукт, който
който освобождава от стреса целият организъм на клетъчно ниво и зарежда мозъка и тялото с енергия. Той също е прекрасен продукт за този, който се чувства така много стресиран. Хората, когато, примерно, трябва да вземат някакви изпити, трябва да се явяват на конкурси, въобще свързано е с напрежение, което трябва, нали, да го тушираме и да използваме този продукт. Има един продукт, който е направен както за жени, така и за мъже. Аз ще кажа за жените, защото го пие непрекъснато. Значи той подобрява косата, подобрява ноктите. Аз ноктите ги правя един път на един месец, защото просто те са здрави и не се чупят. И аз смятам, че се дължи точно на този продукт. Косата така става по-лъскава. Расте нормално. Иначе за костната система вътре има, има най-различни вещества, които те карат да се чувстваш добре и да изглеждаш добре, което също е много важно за всеки човек, да не говорим за жените. Нали така? Трябва да изглеждаме добре. Има същия продукт за мъжете, там вече мъжете ще кажат, но там има пак за косата, за костите, за потентността, как да се засили всичко това да работи в интерес на организма. Отдолу говорим за храни. Храни в... ето тук имаме цяла такава гама от шейкове, супи, всичко, което можем да, може да се храним здравословно. Тоест, те имат веществата, които ние да получиме, но нямат тази, как се казва, тези калории, които да почнем да ставаме дебели. Напротив, грижа се за нашото, така, за нашия външен вид, ако мога да кажа, да изглеждаме добре и да се чувстваме добре, като, разбира се, всеки може да го пие по различни поводи, може за отслабване, може за напълняване, по различен начин се пият, разбира се, а може и просто за да се чувства добре и да яде хубава храна. Така, друго какво има? Тук имаме, трябва да се наближа, за да видя. Active Freedom, това е за костите. Woman Phytoactive е за хората, които за жени, т.е. специално за жени, но когато жената отиде в тая хубавата възраст, дето и се дигат хормоните, просто трябва да пие, за да успокои организма. И да, освен това, може да се пие от млади хора, когато имат неприятности с цикъла, имат, или току-що са родили, защото бебето изсмуква абсолютно всичко от организма, като калций, нали, това, което трябва на човешкия организъм, бебето си го взима за себе си. И за жената, която го е родила, не остава нищо. И за да ги набавим тези неща, които ни трябват, ето това е Phytowoman. Това е продукта, който трябва да пиеме. Какво има друго? Има габирейши и супер омега. Супер омегата е много добра за сърцето, за холестерола, за всички възпаления, които стават в организма. И гъбите рейши, пък специално не знам дали сте чували, това е императорската гъба. Едно време само императорите се е ползвали, защото не е имало такова количество. Сега вече има разработени, но това е едно вещество, което влиза в организма, е много адаптивно и дори ние да не знаем, че имаме някакъв проблем в организма, тя го намира и го изчиства. И тази гъба рейши най-много се препоръчва за онкологични заболявания и такива по-тежки заболявания, но примерно и за високо кръвно се препоръчва, защото тя пък се грижи кръвното ни да бъде в норми. Продуктите са наистина много полезни. Аз лично 13 години ги ползвам и знам какво допринасят за моя живот, за качеството на моя живот и на моето семейство, разбира се. Така че, нека продължим нататък. Body Mission. Аз мисля да поканя Магдалена Джурова, тъй като тя ще продължи от тук нататък за другите продукти. Благодаря ти. Благодаря ти.
Може ли аз да бъде вижда? Да. Е. Всички здрави. Забравих, че говоря. Та замествайки супата с нашата баничка, замествайки шейка с нашето обедно меню, реално вие нормализирате тялото, нормализирате самата клетка, изчиствате си организма, давате нужното на клетката и съответно вие не сте гладни, а същото време и не трупате излишните мазнини. Фигоактив, както казах, имаме за закуска, за обяд и за вечеря. Всеки сам решава какво меню да направи. Но в тази програма има специалисти, които са ни направили точната диета, какво да приемаме, как да приемаме, плюс тези храни, какво още може да включим в нашето меню. Сутрин може едно шейкче да си направите, то засища за много дълго време. Вкусене, малко калории има определено ефект, защото може да пропуснете и обяд. На обяд, ако искате да се срещнете с някой кандидат, приятел, имате среща, имате уговорка, не е нужно да си носите вашата супа, просто идете на ресторант и си храните с това, което сте решили, което в момента ви харесва. Но за вечеря хапвате от нашата супа. По този начин вие осигурявате всичко необходимо на самата клетка, на самия организъм и, както казах, се грижиме за здравето си. Това са примери. Сами може да видите резултатите. Това са наши партньори, които наистина така изглеждат, не е просто снимка или фотошоп. Наистина са взели решението и са постигнали този резултат. Целта на хранителните добавки е да дадем на организма необходимите вещества, с които той самия да преодолее проблемите. Както чухте до момента, ако не дадем на клетката нужните елементи, тя не може да функционира правилно. Ако зацапаме матрикса, не може да стигнат тези вещества до клетката. Затова ние трябва да направим една серия от прием на продукти, за да може добавки, за да може съответно да гарантираме захранването на нашата клетка. Изборът е във вашите ръце. Както казах, красотата отвътре личи и отвън. Ако отвътре ние не сме здрави, съответно това ще личи и на лицето ни. Кожата ще има петна, ще има псориази, ще има всички тези проблеми, за които споменаха преди мене колегите. Всъщност вие трябва да следите за тези симптоми. Ако наистина ви се появи акне, замислете се, а не просто да го туширате с един фондютен и да кажете, добре, скри го. Не, вие имате вътрешен проблем. Решете как да се храните, за да може вие да живеете по-дълго, по-пълноценно и да нямате последствия. Продуктите, както казах, може да дойдете след това, да ви демонстрираме лично и да ги пробвате. Но не е достатъчно алоэ само отвътре. Не е достатъчно с добавките. Достатъчно е за вътрешността на организма. Но от външната страна също трябва да приемаме продукти с качество, натурални и сертифицирани. Защо? Защото когато, да кажем, една стена на къща, това ми идва в момента, вие отвън измазвате. Но вътре, ако нямате изолация, на вашата ви е студено. Затова нека да се грижиме както отвътре за нашия организъм, така и от отвън, ползвайки лоеви продукти. Защото грижайки се с тези натурални продукти, вие няма да търсите последващите продукти. Защото ми идва в момента боята за коса. Боята за коса я купуваме, защото почваме да побеляваме. Защо почваме? Защото фоликулата страда. А защо страда? Защото има някакъв недостиг. Аз лично не се боядисвам вече 20 години. Все още чакам да побелея. Но аз се грижа за моя организъм и затова не смятам да се боядисвам. Защо? Защото човек, боядисвайки се, изпре. След 7 месеца, в черния му дроб, той ще има боя за коса.
това нормално ли е, това полезно ли е за нашия организъм. Затова се грижете отвън. Ето обща грижа. Шампуани, пасти за зъби, кремчета, имаме бебешка серия, имаме мъжка, слънцезащитна, както казах, за всеки един, така, за всяка една нужда на организма. Специална грижа, кремове, които охлаждат, загряват, те са целенасочени за проблеми с опорно-двигателната, за настинка, ако те боли гърлото, може да намажеш термогела. Имаме продукти за всичко. Искам да отбележа нашата аптечка. Дори да не сте чули, от тук нататък ще чувате за аптечката на Елар. Какво представлява тя? Три продукта. Спрей с алоэ 12 билки. Спрей, който става за вътрешно и външно. Може да се ползва за болезнени растения на зъбките, защото говорихме да за майките. Може да се ползва за афти, ечемик, порезни рани, изгорени рани. Действа кръвоспиращо, много по-бързо затваря раните. Ако се ударите, няма да ви да се посини самото място. Гел-концентрат, той е с 90% чист гел от алоэ. Той също става за вътрешно и външно. Комбинация двата продукта, за 1-2 дни вие си решавате какъвто и да е проблем. Дали ще се изгорите, дали се залеете с вода, дали ще ви ожили уса, като моя съпруг, примерно, преди да дойдеме, бяхме на вилата и бързайки, една уса случайно се блъсна в него, дали той се изпречи на пътя или тя на неговия, не знам, но в окото, съответно, знаете какво се случва, едно подуване, едно, няма да казвам последствия, но благодарение на тази аптечка, той веднага с спрея, тръгна леко да се подува, намаза с гела, това се отдръпна подуване, в момента нищо му няма. Буквално с едно намазване на двата продукта, той тушира този проблем. Нали, може да се повтори по трети, ако се наложи, но вие трябва да сте и в чанцата в момента имам този продукт. Третия продукт е крем с прополис. Той съдържа 79% алоэ и прополис. Той се препоръчва, когато детето падне. И знаете, ни рани, ни кожички, ни чудеса. Обаче, вие ползвайки двата продукта и мажайки с този прополис, вие няма да дадете на кожата да получи тази коричка. Всъщност, той е за пети, лакти, за много груба кожа. Може да си го ползвате като крем за ръце. Тази аптечка с гела от алоэ и минералите, които видяхте ефекта вътрешно, нали, нагледно, сме решили много проблеми. Проблеми на хората, които са си дали шанс да си ги решат, а не просто да се опитат да потушат проблем. Това са една малка част. Акне, псориазис, рани, паднали тротуарна екзема на децата. А това е една сериозна рана, която все по-често започва да набира популярност. Рана на диабетик. Защото ако човек не вземе мерки на време, може да стигне до тук. Но този партньор си е дал шанс, дори на този етап, приемайки тези продукти, да си реши проблем и раната му е заздравяла. Много често болниците, ампутацията е най-лесният вариант. Имаме парфюми. Кой не обича парфюми? Но знаете ли кои парфюми да обичате? Тези по цена или тези с качество? Защото на LR парфюмните води имат 12-25% етерични масла. На пазара има туалетни води. Дори в мола да отидете и да вземете парфюм от 200 лева, пръскайки се на ръката, но се въоръжете с спрей от аптечката, както аз, защото той щипе, зачервява. Това качествен парфюм ли е? И каквото е 200 лева? Значи, вие плащате, за да си навредите на кожата. Вие не плащате за качество. Трябва да търсите качеството. Затова тези звезди са се доверили на компанията. Това са Брус Уилис, Ема Хемингуей Уилямс, Гудо Мария дизайнер, защото той знае, че не само дрехите хората търсят качество, търсят и в ароматите. Това са тяхни лични парфюми. Парфюми, които те, компанията, създава специално за тях. Те са наши партньори. Self of Nature, това е една серия за настроение. Нея също сме донесли. Хората обичат аромати, не само парфюм. Харесва ви, като отидете в гората, вижте дълбоко.
Харесва ви, когато белите портокал. Поне на мен ми е така, не знам за вас. Харесва ви, когато има някакъв приятен аромат на природа. Е точно тази серия това се е погрижила. Вие да се доближите до природата и природата да бъде във вашия дом. Тези аромати има създадени душ гелове, сорбе за тяло, рулончета, целенасочени за нашите нужди. Слагайки си в дифузера вечерно време, с кедрово дърво, примерно, и да не продължа с една чаша уиски, настроението е много по-приятно вкъщи при мене специално. Сребърна серия, която също се грижи за избелването. Не е нужно да ходите на зъболекар да ви пили зъбите. Самите наши продукти натурално се грижат за този ефект. Самата наша дъщеря, ползвайки в началото, каза, зъбите ми се избелиха, което детето не съм му искала мнение специално. Тя дойде при мен и ми сподели това нещо. Както казах, за тези проблеми, тинейджърски, точно тази серия я препоръчваме на хората. Еврокапин. Това е вълшебство, освен на ловите ни продукти, защото след COVID много мои партньори фризьори споделиха, че не могат да спасат косите на тяхните клиенти. Защо? Защото падат на кичури. Това вече е от предната тема. Защо пада косата? Нали? От лошия метаболизъм. Но, ползвайки тези продукти, шампуан и тоник външно, вие може да си помогнете, но трябва и вътрешно съответно да си помогнете, не просто с едно кремче да решите проблема. Уредите Zeitgard, нова технология, технология, която е достъпна за всеки един, за домашна употреба, не е нужно да ходите по салони, да давате луди пари. Това нещо, точно за 5 минути вкъщи аз си върша моята процедура. Четката се изчиства за минута и половина лицето. Уреда, който загрява кожата до 42 градуса и я охлажда до 5, ми дава да отвори пората, да си сложа крема и да я затвори и крема да действа от дермата навън, а не както често сме свикнали да намажаме и да очакваме опънем бръчките. Тогава няма да се случи. Това са примери след едно ползване на самите уреди. Виждате жената. Това са еликсирчетата, които Таня спомена, здрави ногти, здрава коса, защото също мога с ногтите си дам личен опит. Те са отличени с Германия, Герман Бранд през 19-та година и 21-та за най-добър продукт в света. Имаме продукти за спортисти, но не само тези, които обичат да ходят в фитнеса, препоръчваме ги на всеки един, грижайки се за своето здраве, преди тренировка, след тренировка и по време на тренировка, дори да тичате в парка, взимате си едно гелче, приемате го, след това си взимате по време на разходката в парка, да кажем, от напитката, която сте си разтворили предварително. Прибирайки се вечерно време, ползвате този протеин, който има по-малко въглехидрати и засища организма. Как да се възползвате от продуктите ZLR? Каня ви от отзад, да може да ви направим демонстрации, да опитате супи шейкове и да може да си зададете въпросите, които възникнаха по време на това чудесно представяне. Така че заповядайте. Имаме кратка пауза за демонстрация. Ами, дайте. А, трябваше още една. Да, дай, заповядай, мерси. Ами. Извършваме. Ами, нали, да? Да. Не знам, ти ме така изненадваш ти своя дума, да не да продължа и аз ги изпусне. Така, приключваме, приятели, първа част. Преди финала, нека да ви запозная с това как да се възползват от продуктите на ELR. Вече може би някои от вас си харесали дадени серии, дадени продукти, бих искали да ползват. Първо, разбира се, можете да си вземете продукти от човека, който ви е поканил, но в това няма изгода, защото ще имате 0% отстъпка. Т.е. да станете негов клиент. Нашата препоръка за вас е да станете VIP клиент директно към завода и още с първата си поръчка да имате 28% отстъпка от продуктите. Няма никакви задължения, договори и ангажименти. Просто начинът е друг. В този случай някой ви обслужва, човек, в този случай вие сами се обслужвате. Ние разпространяваме тази идея не с цел да продаваме някои продукти,
а с цел човек сам да се обслужва от завода. Така че 28% отстъпка, по този начин с поръчка от минимум 120 лева, директно с отстъпката, човек се регистрира като VIP клиент. Това е първата поръчка за регистрация. Има онлайн магазин, имате право на различни бонуси от компанията, по този начин, т.е. всички бонуси от компанията. Имате право на месечни промоции, които всеки месец компанията ще ви праща в вашата пощенска кутия, на вашия имейл. Това също е една от ползите да си VIP клиент на компанията. Но пък няма отстъпка от заводската цена надолу. Има и програми за абонамент, като например алоэ за пиене. Естествено, че с една бутилка няма да си решим проблеми да си изчистим организма. Алоэ, въобще хранителни добавки, е необходимо да се ползват от 3 до 6 месеца минимум. Така че като цяло човек е добре да почне да вземе решение да си направи здравен абонамент. Ще ви обясна. В следващата част също ще поговоря за това, но всеки има абонамент за интернет, телефон, телевизия и какво ли още не. Нали така? В днешно време е необходимо човек да има и абонамент здраве. В това може да вкараме картата за фитнеса, нали, или някакви други неща, които правите за вашето здраве, но в това влизат и хранителните добавки. Да пиеш алоэ, за да си прочистваш организма, и матрикса, както разбрахте, нали, да пиеш витамини, минерали и някакви други неща, омега-3, това е абонамент здраве. Аз имам абонамент здраве, вече 13 години, откакто се занимавам с СЛР, пия редовно алоэ и пробаланс, като основни продукти, коластра, от както стана епидемията, не сме спряли вкъщи, пием течна коластра, с малките ми новородени, вече са на година и 3 месеца, и 2 години, и 2, и 4 месеца, нали? Но те от сраждането си пият ЛР, да знаете, давам го като пример. Така че абонамент здраве е необходимо всеки да има. И ако човек си направи абонамент, не само еднократно, например, да вземе някакви продукти, а се абонира да си ползва алоэ и добавки всеки месец, според своя си интерес, ще ви покажа различни варианти, тогава цената ви може да падне до 45% от каталога надолу. Т.е. дори под заводската цена, на която си пазаруваме по принцип различните други продукти. Така че това е наистина много по-ценно. Абонаментите почват от 104 лева на месец за здраве, което като го разделим на 30, става по 3 и нещо на ден. Инвестиция здраве. Разбирате ли? Ако вземете и примерно пробаланс и омега-3, да кажем да пиеме, стават някъде 5-6 лева на ден за здраве. Много хора дават 5-6 лева за цигари. 5-6 лева за здраве. Нали? Но определено, ето направих и бърза аритметика, че всъщност грижата за здравето пък не е и толкова скъпа или нещо подобно. Но все пак аз ви каня да останете в нашата, нали, следващата част, ще пробвате продукти, след половин час към 3,5, ще направим, както ви казах, кратко представяне от половин час за ползите на продуктите. И ще разберете всъщност как може да ползвате продуктите завинаги без пари. Нали? Това ще е в последната част. Ето различни абонаментни програми, които има ЛР, в момента налични. Това е цена на регистриран VIP клиент на месец, т.е. това е количество за един месец. Когато си направим абонамент, всъщност имаме най-изгодната цена на тези продукти. Супер готини подаръци на 4-я, 7-я, 10-я ден под формата на още продукти. Аптечката, например, кутията е една от подаръците. Безплатна доставка всеки месец, защото този абонамент, който сме си направили, просто идва всеки месец на дадената дата, на който сме го почнали. И не мислим за това, чакай, свършвам я лоето, трябва да си поръчам и така нататък, което е удобно. И това нещо е активно, докато го спрете. Но, по наши препоръки, поне 4 месеца човек трябва да си направи курс. Алоэ може да си изберете от вида Пробаланс. Тук има комплекс с трите Рейши, Омега, Пробаланс. Но като минимум ви съветваме алоэ и Пробаланс 3 месеца. После може да добавите, например, Кластра и така нататък. Направихте си теста за здраве в началото. Отговорихте, предполагам, на въпросите, нали? Т.е. с хиксче отбелязваме всеки ред в белите само квадратчета, когато отговорът ни е положителен на задания въпрос. След това на всяка от тези 10 системи ви е излезло, според броя хиксчета във всяка колонка, може да определите
какво ниво, как ви работи тази система в момента. Според това може да разберете следното. Зависи от начина ви на живот, как работи дадена система. И ако тя е в жълто, рискова зона или неудовлетворително, червена зона, е добре да се погрижите за тази система чрез различни добавки. Защото или в момента се заражда проблем в тази зона, в тази система, или ще се зароди в бъдеще по този вид и начин на живот. Когато си правих последния път, при не знам колко време беше, но поне една година, бях отличник. Днешно време, ако си направя тази анкета, няма да е много добре, но от понеделник мисля да е друго. Едната от снимките, която видяхте на дамата свалила 10 кг, е на Майя Танева, наш лидер от Германия, българка, която само за 28 дни последния месец, днеска ми прати снимките, 10 кг. И така се мотивирах, че днес почвам и аз мисля 28. Едно е да знаеш, че има, друго е да се организираш да я направиш. Но това е, ще ходиме на мисия за 28 дена. После ще ти славаме снимките. Ето е продуктовата препоръка. Това са продуктови препоръки като бланка. Има я тук, може се малко да видите, за да си видите вашия тест. Но спрямо системата, която, да кажем, имате нужда да се погрижите за нея, да си направите един курс, да кажем 3-месечен, може да видите кои продукти се ползват за дадената система. Като най-важните са първите 3, другите са като добавка. Но първите 3 наистина са най-важните. Виждате, във всеки един случай всъщност имаме алоя с пробаланс. И от различните системи вече и различни неща. Така че може да разгледате това. А сега, следващия половин час, насладете се на продуктите. Отзад са, аз лично ще си хапна шейк, защото вече поугладнях. Но пробайте различни неща. Пийте алоэ. Алоето е... приятели, това е просто здравословна напитка. Когато ходим на обучение от ТЛР, има бутилки с алоэ на всяка маса и изпиваме по една бутилка за няколко часа. Така че не се притеснявайте. И ви кана наистина, останете за тази втора част, т.е. след половин час, за да научите повече за ползите с продуктите на ТЛР. Благодаря ви, сега пускам музика, заповядайте отзад на масите и ако имате въпроси, ги задавайте на хората там.